Искаш да подаря на дъщеря ти един вибратор. Бял. Дъщеря ми може да те купи, не да й подаряваш Делфин. вибратор. Делфин с 2 накрайника. Аз За мога да ти двойна подаря стимулация. колко моделни вибратори има при нея от Дания, където ги носят, мога да ти подаря. Има и Тя ако краставици. прилича на тебе, ще е много грозна. На тебе ли се е метнала? Дъщерите приличат на бащите, сигурно е много грозна. Да. Грозна е. Фенка ли ме? Фенка ли ме? Еми сигурно ти е фенка, що ми иска да ти Честно. подари, пък ти се правиш тук на интересен сега да говориш глупости. Такива втори употреби, дед ги събирате от улиците в Германия, не ми трябва такива бели техники, миличака, всичкото ми е миле. Няма какво да ми обясняваш ти. Това са нови модели, бе, ти откакто... Ей, там на лабадай, носи ги на лабадай да го оборудваш и да си ги чупите един на друг. Айде, чакай ма, че закъснявам вече 9:20, съм втори, цял ден не съм играл. Аз не вися като вас по лайфовете, цял ден не съм влизал. 9:30 стана на угасняри. Айде, остави ма на мира. Спирай да говориш за мен и излезе от тира малко да се проветриш, чули? Излезе да се проветриш, ти казах.